Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате канала Board Game, аз съм Ники и както вече сте се досетили от заглавието на това видео, то е посветено на нашия втори giveaway. Обявявам го с огромно удоволствие. Последния месец беше супер динамичен, много темпо в набирането на абонати. Само преди около месец направихме първия ни giveaway за 500 абонати. И ето, че сега вече имаме повече от 1000. Ясно, идеята беше при 1000 да направим втория giveaway. Но в последните дни имаме бум на абонатите, което е супер. Страшно много ви благодарим. Поклон пред всички, които ни подкрепят. Най-вече заради видеото около националния отбор. Не без помощта, разбира се, и на моя голям приятел Боби от Фен Сектор, който отново ни помогна, шервайки видеото. Набрахме абонати, но пък се радваме, че това, което правим, се харесва на немалко хора. Много гледания на видеото за националния отбор. Факт е, аз не съм никак доволен, че точно с такова видео, което аз си определям като трагично. И аз не си харесвам, често казано, поведението там, но и ви казах и във видеото, то е емоционално, може да го намерите, ако не сте го гледали. Не ми харесва, че точно с това видео минаваме 1000 абонати и дори към момента, в който пускаме видеото за giveaway, имаме над 1400, така че интерес е огромен. Да, огромно благодаря, но в същото време се надявам, че в бъдеще ще имаме по-положителни теми и от гледна точка на българския национален отбор по футбол, волейбол, каквото дойде, за да си говорим и така съответно нашия канал да напредва, макар че в следващите дни ще се върнем отново към международни теми, други анализи, други разговори, други теми. Много идеи към момента в главите ни. Въпросът е, че трябва време, за да можем да ги изпълним, пък и да изглеждат качествено, да имаме правилните събеседници или пък правилната информация, която да ви покажем на вас. Така че супер, супер много благодаря за подкрепата, която ни оказвате, за хубавите мнения, за всички коментари, за това, че поддържаме някаква дискусия. Аз много се радвам и на мненията, които са коренно противоположни на моето, защото така придобивам различна гледна точка. Хубав човек да се учи от вижданията на други хора, които нямат нищо общо със собствените. От една страна изглежда като някаква критика или неразбирателство, но аз го приемам по точно обратния начин, именно като нещо градивно, като нещо позитивно. Така че съм благодарен за всяко едно мнение, особено по край националния отбор. Толкова интересни неща прочетох, че имам идеята в бъдеще да направя видео с част от вашите мнения и то вплетени в разговор с колега, който много разбира по темата за това, защо в други страни на Балканите се получават нещата в футболно отношение, пък при нас изобщо не се случват както трябва. Това е като встъпление. Ясно ви е, че от тук насетне трябва да обявя трите награди, които сме ви подготвили за нашия втори giveaway, който е по-близо до 1500, отколкото до 1000 абонати, но пък това означава, че 2000 са още по-близо. И ако споделите това видео, коментирате го, харесате го, то следващия giveaway, следващата томбола с награди ще бъде още по-близо и така си давате шанс не само в тази, но и следващата, която да бъде, да кажем, следващия месец, би било супер. Пък защо не и до края на този? Кой знае, всичко се случва. Тъй ще си дадете шанс и тогава да спечелите други награди, които сме ви подготвили. Те отново са тематични. Ще ви кажа след секунди за какво става дума и ще ви кажа условията на края. Тоест, нека да започвам, няма какво повече да увъртам. Подготвил съм ви две книги и нещо друго. Първо с книгите. Първата, която ви представям, е тази на Айртон Сена, месията на моторните спортове. Една велика фигура в историята на спорта, на моторните спортове, на Формула 1. Има логика защо избрах тази книга за този giveaway, тъй като съвсем наскоро, на 1 май, се навърши още една годишнина от трагичната кончина на великия бразилски пилот и също така наскоро пък измина и Гран-при на Монако, състезанието за голямата награда на Монако. Припомня ви, че Айртон Сена е единствен човек с 6 победи в Монако, единствен, който е спечелил на преварата в 5 поредни сезона. Легендарни са изявите му в Монако, а и изобщо в Формула 1. Мисля, всеки, който се интересува от личността му, знае колко е противоречива тя, но гледна точка на това, че той е един много мил, добър човечец, който се отнася положително с всички същества около себе си, в същото време е безпощаден, когато е на писта. И всъщност такова е описанието на книгата, която е написана от Ричард Крейг. Именно той вътре в книгата разказва за тази противоположност в характер на Айртон Сена извън кокпита и в него. Така че това е една от наградите. Ако не сте гледали филма за Айртон Сена, той също страшно много си заслужава. Може би първо обаче прочетете книгата, дано да я получите от нас и да я спечелите, и след това да изгледате филма, така ще ви бъде супер допълнение. Тук има и картинки на Айртон Сена, снимки от някои негови заседания, те дори са цветни, така че книгата си има и колекционерска стойност. Изглежда много добре. Признавам, аз не съм я чел, но когато ми се даде възможност, ще го направя. Продължаваме пак с книга. Тя е тематична, ще се сетите защо. Лука Модрич, Моята игра. Не че заглавието е нещо впечатляващо, доста обикновено, но пък четивото е много приятно, с твърда корица, изглежда чудесно за библиотеката, за секцията на човека, който я спечели, вътре с много приятен, дори с
мога да кажа и малко по-ситен шрифт от идеалното, така че малко ще трябва повече да се взирате, но пък страниците не са големи и ще имате доста материал за четене. Лука Модрич, футболен гений от нашето съвремие, който изведе Реал Мадрид и поне помогна на Реал Мадрид, хайде не е сам да изведе отбора до още една европейска клубна купа, така че си заслужава да прочете историята на Лука Модрич. Аз съм чувал дори от негови сънародници любопитни истории от хора, които му следят кариерата от самото начало, такива зад кулисни, как той се подготвил, как е гледал всеки свой матч, всяка своя тренировка на диск. Буквално гаджето му е носило дискове с записите на мачовете на лагерите на националните отбори, докато другите са пиели кафе и се разхождали, Модрич се прибира в стаята си, гледа запис на мачовете да си анализира играта и той продължава, макар и вече в напреднал възраст, да бъде феноменален на игрище, доказа го и с Реал Мадрид, така че може да спечелите и тази автобиография. И за финал, пак тематично, все пак лято е, дори в момента върви волейболната Лига на нациите. Най-вероятно гледате мачовете на националния отбор. Не, че до момента имаме нещо фантастично като успехи там, но и там има подмладяването. Това си е вечна тема в българския спорт напоследък. Тази чудесна волейболна топка на чемпион може да стане собственост на някой от вас и да се използвате по предназначение. Лятото за плажно волейбол, че тя е най-вече за плажен волейбол, ще ви свърши супер работа, лекичка, много приятна, мекичка, няма да ви боли много по ръцете, особено когато ви забиват вашите приятели много мощно, така че може да спечелите тази топка. Избрах я точно защото сме в летния период. Знам колко много хора не играят волейбол в нито един друг момент от годината, но като отиват на плажа са първи като мен. Отиват на игрището да играят волейбол или с приятели, така в кръг, че знаете как се получава. Пък и да не сте на плажа, в градинки, по спортни площадки, навсякъде може да използвате една чудесна топка на чемпион. Много хубави цветове, така леко тъмно жълтичко с синьо. Чудесно изглежда, наживо някой ще се убеди в това. Сега веднага ще кажете, добре, как да спечелим тия работи. И аз след като остава топката, ще ви кажа съответно какво е условието. То е много елементарно за разбиране, но не е чак толкова просто. Трябва да коментирате видеото, сами разбирате, и в този коментар обаче не да ми напишете аз съм Пешо, супер сте, а освен да ми напишете супер сте, в кръга на шегата или не, искам да ми напишете кой е любимия ви спортист. Внимавайте, категория любим спортист влизат и футболистите. Тоест, сега ще кажете, това лесна работа ми. Да, аз като седнах да се замисля, за да ви кажа кой е моят любим спортист, прекарах едни 20 минути в колебания, кой точно, дали някой от футболистите или от другите спортове, които следя. Аз ви казвам моят любим спортист, това е Валентино Роси. Ако ви се занимава, като ми напишете кой е любим спортист, добавете някой друго изречение, защо харесва този спортист толкова много, защо за вас е велика личност. За мен Роси е страхотен със своята харизма, с величието си, с дълголетието в кариерата си, с поведението си, с уменията, с начина по който в голяма част от кариерата си той учи по-млади състезатели от него, дори докато все още беше част от MotoGP допреди няма и година. Все още беше ментор за много хора и голяма част от хората, които в момента се състезават с мотоциклети по света, го правят именно заради Валентино Роси, великия номер 46. Това е моят любим спортист. Сега е ваш ред да ми кажете кои са вашите. В коментарите имате право на един. Така че внимавайте, защото след това го има написано, ще си го извадя и на хартия и след време няма мърдане. Споделили сте кой е най-любимия ви спортист, така че тук избора наистина трябва да бъде прецизен и добре обмислен. И след като участвате с коментар, давам ви време до пускаме видеото във вторник, така че ви давам време до петък, 17 юни, до 23 часа, 59 минути, 59 секунди на 17 юни, т.е. вече влезем ли в събота, затваряме giveaway-а поне като възможност за участие и оттам насетне е наш ред да направим томбулата. Т.е. предостатъчно време да си помислите, може би ден, два, колкото искате, може да изчакате до последния момент в петък и в 23 часа и 30 минути да ни напишете кой е любимия ви спортист. Това ще бъде достатъчно, за да участвате в нашата томбула за трите награди. Надяваме се, че ви харесват и ще участвате, ще споделите с приятели. Това, както ви казах, ще ви даде възможност пък по-скоро да участвате и в следващата томбула giveaway при 2000 абонати. Страшно благодарни си, ще го кажа още много пъти и за бъдеще, надявам се, всички, които ни подкрепят, надявам се, че правим неща, които са полезни, че дават някакви насоки, някакви знания на вас, че мненията, които споделяме, наистина карат много хора да се замислят, не само за футбол, за спортове. И в следващите седмици ще опитам по-често да качваме за други спортове неща, тъй като и това е целта на канала и на мен на моменти ми омръзва от футбола, колкото и странно да звучи. Това е общо взето, няма нужда от повече думи. Участвайте в нашия giveaway, споделете го с приятели. Нека си направим една хубава дискусия, да видим кой кого харесва от спортистите. Сигурно, че по-възрастни хора ще имат по-странни различни избори. По-младите ще се спрат на спортни звезди от последното десетилетие или да кажем 15-20 години. За мен ще бъде супер любопитно да прочита вашите коментари. Така ще участвате в нашия giveaway за трите награди. Айртон Сена, Лука Модрич, автобиографии и плажна топка за волейбол, че през лятото. Идеален вариант да си
похабите свободното време по приятен и по затворен начин. Все пак и някоя друга калория ще отиде в правилната посока, а именно ще се лишите от нея. Това е всичко от нас. До следващия път на Board the Game с още интересни видеа и анализи. И ако случайно сте наши абонати, сега виждате giveaway, вижте ни видеята, вероятно ще ви харесат и ще бъдете и наши абонати. И така ще продължим да напредваме с вашата огромна помощ. Много благодаря!